нещо не е много. Какво съм казал? Нещо такова. Едно за къс. Ето ми го. Здравейте, печаги! Аз съм Зикинг Зи. Викинг Ще ви Зи! кажа как да се качите от тези игри в Google Play, които са с пари и много ги искате. Примерно, влизате в Google Play, пишете вашата там игра, която ви си играе. Примерно, аз искам Mental Hospital, тя е една много готина игра. Ето е версията, но тази е с пари. Тази версия Аз искам да го кача, ама ще вляза в YouTube да го качвам. Това е нещо много хубаво. На мен много ми хареса този клип. Дам как е. Едно нещо е станало и...